Здравейте, аз съм доктор Стефан Стефанов, а това е пилотният епизод на Петерия. Предаването за вас и вашия домашен любимец. В нашия пилотен епизод ще се опитам да ви дам полезни насоки как да изберете вашия домашен любимец. Първата стъпка е да вземете това решение, разбира се. Хубаво е то да е обсъдено с всички в къщи, тъй като това ще повлияе живота на всички във вашия дом. След като решението е обмислено и обсъдено и вие сте се насочили какъв вид домашен любимец искате, добре е да прочетете малко повече информация за породата, вида, която сте си избрали. В момента в интернет има достатъчно много инфо, разровете се, почетете, вижте. Това е много важно, за да сте наясно какви особености има даденото животно, което сте си избрали. Не забравяйте, че това е живо същество, което си изисква своите грижи, има си своите разходи, а не е просто поредната тениска, която си купувате и когато тя ви омръзне, може да изхвърлите. Ако сте си избрали да вземете куче, това, което трябва да имате в предвид е породата. С времето хората са развивали в две направления породите кучета, най-общо казано, разбира се. Едното е било направление работни кучета, т.е. кучета, които са използвани основно за лов, и такива, които са за компания. Тъй като ловните кучета са доста по-енергични животни и имат нужда така да изразходват своята енергия, това трябва да се има в предвид. Те ще имат нужда от повече разходка, от повече внимание, защото ако не успеят адекватно да си изразходят енергията, това означава, че във вашия дом ще настане пълно бедствие. Бъдете сигурни в това. Докато породите, които са селектирани за компания, те са далеч по-спокойни и по-равновесени. Това, разбира се, ще улесни тяхното гледане. Не, че няма да има бели, не, че няма да правят същите порази или подобни порази като другите, но тя няма да са толкова много. Също така, много е важно да прочетете и за специфичните заболявания, тъй като повечето породи имат някои слабости. Добре е и това да го имате в предвид, тъй като е важно. Също така имайте предвид, че живеем във времена, в които алергиите са силно разпространени сред хората. Затова е важно да прочетете кои породи са подходящи и са слабо алергизиращи. Ако не разполагате с супер много време, аз бих ви посъветвал по-скоро да се насочите към котка. Тъй като котката все пак не изисква разходки, които ги има при кучето и не отнема толкова много време. Да, тя също си иска своето, но не е толкова много, колкото при кучетата. Характерът е много важен. Различните породи са с различен характер. Има такива, които са любвеобилни, обичат да се гушкат, а има такива, които ще изразят своята любов с това да дойдат да ви надерат, да ви ухапят, така че това нещо трябва да го имате в предвид, когато си избирате котка. Както при кучетата, и при тях има породи, които са по-слабо алергизиращи, така че прочетете, има достатъчно информация. Ако сте решили да си вземете рибки, там трябва да имате предвид следните неща. Първо, разберете кои видове могат да живеят заедно, тъй като ако не са подходящи, може да се наблюдава канибализъм и едните да изядат другите. Втория важен момент, изберете правилно декорацията и растенията, които ще поставите в аквариума. И третото важно нещо, поддържайте добре аквариума и водата. Тъй като ако се промени много бързо микрофлората на водата, рибките много бързо могат да си отидат. Ако сте решили да си вземете гризач, добре е да прочетете кой вид колко време живее. Другия важен момент е да се запознаете с храненето, тъй като гризачите са с много бърз метаболизъм и бих казал са много силно чувствителни на нитрати. И при едно объркване и неправилно даване на плод или зеленчук в неподходящ сезон може да доведе до много бърз летален изход. Ако сте решили да си вземете влечуго, задължително трябва да сетнете правилно терариума, трябва да осигурите постоянната температура, защото за студенокръвните животни това е изключително важно. И да не забравим диетата. Диетата е в основата животното да живее максимално дълго време. Ако сте решили да си вземете птица, там най-важният момент е клетката. Тя трябва да е с подходящи размери, подходящи аксесуари за дадения вид. Другото важно нещо е разберете кои видове е по-добре да са по двойки.
И в крайна сметка, решението да вземете домашен любимец трябва да е добре обмислено и обсъдено с всички вкъщи. Защото вие ще въведете един нов член във вашето семейство, който ще ви носи освен много радост и много отговорности. Ако видеото ви е донесло полезна информация, може да ме подкрепите, като го харесате, споделите и ме последвате в останалите социални канали. Аз съм доктор Стефан Стефанов. До скоро!